Аз тролла и днеска ще снимам клип, както обещах. След един час има клип. Аз винаги нищо. И клипа ще бъде бълък. И така. Трябваше да видите. Сега, първото, стичи си ми на вниманието, колема съм. Ще си ми вминае на парите. Но всички настройте си вниманието. Феликсирано него. Сега, вижте начинайте. Сега, вижте на геймбокса. Сега, вижте тука. Сега, тука. И сега вижте това. 6 левата. Уи! Поражки много се радвам. И този клип е сега го катих. Днеска не го катих. Този клип е преди една седмица. Не, при 5 дена. Не, чакайте са. Днеска е събота. Ще кача с 2 дена. При 2 дена. Да, не знам защо не го качих. След това няма. Качам този клип. И така. Сега, фаните неща. Имам приятел се канала. Правим се това на седми. А тука лаборатория. А тука имам Хилари. И всички се връщат. Хора, това го пъша няколко дни. Уау! Жена се виж колко много са раси. Ето всички колко градки. А ни гледайте тя ни. Да, какво да ги правя. Стигат ми толкова пари. Така. Едно нещо. След като е тия сатът, тя всичките парички отият тука. Само ще има хилинг ефект. Някой, който ще знае, имаме Witch Event, после ще имаме Kill Event и после не знам какво ще има. И така да хамахи Twitch има 10%. Пак съм набърна ще зарядят часовник, но и ядат пак часовника той. И така. Да. И сега ще ви покажа една хубава битка. Днеска не стана, ето такова. Дете само. Значи, 15 великана, 4 побара, 2 такова хилана, 6 арчери, 1 спил, а трети и един барбера на четвърти и един хилър. Който хилъра е от The Beast на арти. Хилата на Beast. Сега, хора гледайте. Този го атакува и трябва да го взима. Гледайте се. Пускаме другото. Айде. Хилът. Хора, нито един великан не би обрал, тъй че усетите великаните това хайва, не, нито един не обрал. Нито барбера да ми умра. Това е малко странно. А, не, там умраха. Там умраха, защото нямаш... А, не умраха, вярно. А, не умраха. Умраха двама. Така, хора, ето. Спрямо на поза. Ето, звънках. Айде. И така. Нямам армия да го кажа. Влезем в клана, моля ви. И
И сега, трябва да напишете, там, нали, ако знаете читърското нещо, как да направите и пак спирам клипа. Пак извините хора, пак стана, опа, аз не съм потълти. Любита, много ясно, че съм Виктория. И тук най-голямата ми тревога беше, ставаше само точно за точно. Само една секунда. И иначе бях аут. Тук хора, гледайте, уизарда от тук. Това видя всичките. Точно. Ето имаше още една секунда. Но взема да си купи. Вече съм събрал. Още малко ми трябва. И ще имам 450 джема. И плюс и тя с 200. Това мога направя съм супер. Защото ако ги мога, 200 джема и 5. Плюс какво сте иди. Та армия, мога само да се навръм го, защото нищо не мога. Дошло кефе, когато така има такива. И сега един на пенс. Така, първо на пост. 6 арчер. 14 такива филикана. 3 бомбара. 2 хила. 5 великан, 15 такива уизарди и 2, само 2 хилара. Сега гледайте. Какво ми излиза само хора? Просто малко виж какво ми излиза. Напишете в коментарите, ако не ми дава окея. Пишете. Само беше the best. И този клас ще покажа какво трябва да направите, какво трябва да напишете. Ако не знаете, и сега, гледайте тук, коста. Направо тази валкирия ги измачква. Сега, тук е мой приятел питаше. Или, кога хилърката буде да се хилва от хилпоша? Аз показах, там да бъде. Така. Да, това е огън. Аз показах братата там да воля. Той човек просто не знае и пита. Как може? Ето, хилърката 4 удара пойде го време. Който влезе вътре, влиза в фоп сега. Тези. Който обсек не може да се разруши хора. Който влезе така вътре, веднага е дефит. Това е мега силна база. 6 лева. И така се печели 300 кубе. И така. Сега. Идвате тук. Значи ви, дали тук правите
преди това трябва да запишете и да не виждате къде пише Gigi the Best. Къде пише Gigi the Best. Надясно има някакво хаштаг G, G такива букви. Пишете го и тук и ви излиза колана. Трябва да имате 400 купи. Това да казвам, 400 купи. Влизате и пишете тук. Здравейте, този клан е за битки в War. Ако можете да влезете 5 левелта. Това мина си четвъртия. Трябва да сте активни и да пишете на латиница. Група в Messenger. Gigi the Best. Приятна игра. И хора, не знам, това ли да бъде края на клипа? Ще ви покажа една битка, която е много тъпа. Това е мой the best. Колко процента ми звъна? Слушай каква армия. Така. И бърберенки, напити и нещо бъде. Това нещо са лаубрейкъри. Какво искате освен лаубрейкъри? Какви да са лаубрейкъри? Махнати лаубрейкъри. И сега гледайте. Всички се насочват към него. Какво друго? Всички биеха него. Ето хора. 20%, пък сега ще видите мен. Това е без никаква към мен. Като видяхте сега, ето, това е моята армия, без лауприк. Това е фул. Гледайте. Сега ще видите гадни са лаубрейкъри на дефенс. И аз даже тук го казах, брат. Лаубрейкърите са най-гадни неща за дефенс. И така. Сега. Слушайте вниманието, защото пускам. Хоп! За още един лаубрейкър, който страшава цялата ми армия. В момент не ме интересува. Но чакайте, още едно нещо. Той ми беше казал да атакувам от Бог Тауър. Но аз не го послушах, защото не знаех, че няма никакви армии след този там. Който опаша толкова малко, и този, който опаша толкова малко. Окей, тук е, че има още едно нещо. Муртър. Такова. Wizard Tower и такова. Wizard Tower ще замести всичката армия. И тук има такива хубави неща, наречени Тесли. Тесли има просто. Ами хора, това ще бъде края на клипа. Но да ви харесам. Абонирайте се, в описанието ще ви дам на моите приятели как знаете това The Best. И да, ако знаете The Best, Хуи 29, който се казва Ху 29. И F3Z, който F3Z ще имаме един клип и той ми каза да кача клип и да не ми викате XXX, ами троле. Ами хора, това ще бъде края на клипа и ще бъде една екскурзия с моите приятели. Чао!